Aș vrea să vă întreb, domnule primar, cum vedeți dumneavoastră, din punctul de vedere al primăriei din Tutracan, colaborarea cu primăria din Chirnoci, prin, să zic așa, punctul de vedere a unui politician, pentru că politicul v-a adus la conducerea acestei primării din Tutracan. Искам да ви попитам, господин Кмет, как виждате вие от политическа гледна точка развитието на тези взаимоотношения между приятелски и братски взаимоотношения между Тутракан и Кирноч с сключването на това споразумение? И какво очаквате? Относно политиката на България и Румъния, в това отношение мога да кажа само едно, че в приятелските взаимоотношения на двете общини, а не само на двете общини, а и между двете държави не трябва да има вмъкната политика. Напротив... Între prietenia nu trebuie să intră politica și nu cred că... Câteodată intră și politica. Nu, някога влиза и политиката. Аз мисля, че точно това трябва да избегнем и не политика, а приятелство и взаимно сътрудничество трябва да има между двете общини. Cred că trebuie să colaborăm împreună ambele părți, nu trebuie să băgăm politica între noi, numai prietenia. Da, am înțeles, bine. Este și părerea mea. Am înțeles, dar eu n-am pus întrebarea, eu am pus întrebarea în sensul că, fiind oameni politici, noastră fiind oameni politici, veți putea să faceți o mult mai bună colaborare economică-culturală între cele două comunități. La asta m-am referit. Като politic, вие можете да направите много по-добро сътрудничество, економическо сътрудничество между двете населени места. В такъв смисъл иска да кажа това. Ами, именно това ни е целта, аз го казах, да подобрим начина на живот и опознаването на двете общности в от Кирноч и от Тутракан. Аз тая скопо мностро. С еконоще социалитъци, амбели социалитъци дин Кирноч. Социетъци, амбели социетъци. Да, май бине. Се конашка май бине. Și apropierea se poate face și pe tărâm economic și cultural. Foarte... Сближаването може да стане и културно, и економически. Разбира се. Изненада ме, като бях на посещение в Кирноч, това, че много жители на Кирноч знаят български. Както и от наша страна, много жители на Тутракан знаят румънски. Мисля, че от тук сме длъжни да започнем това приятелство и това сътрудничество. Да, фос на Кирноч, ам фос импресионат към от лумен, ще е лимба българа. Аз табрам се зико. Ши на рашо ностро от лумен, ворбеще лимба румъна. Аз тъй, ка ной путем са ни înțelegем cu limbele bulgară și română. Cred că ăsta a fost și unul din motivele care a dus la apropierea celor două comunități, faptul că există legături. Și din ei от motivите, които ни свързва, винакара да се свържем заедно. Именно. Și din Oltenița și din Chirnoci sunt mulți cetățeni care au rădăcini din zona aceasta. Eu Oltenița, от Chirnoci, mă много... Au rude, au aici. ...coreni от тази зона. Да, именно моята баба пък има корени в Румъния. Да, буника мя аре родачинелеле на Румъния. Păi, vedeți, și eu cunosc foarte multe persoane din Oltenița care îmi spun că s-au născut aici, mai în vârstă trecut de 70 de ani, care sunt născuți în Tutracan, îmi spuneau locurile, strada, că dacă ajung pe aici să fotografiez, nu mai știu cum e. Имам приятели много, които са родени тук в Тутракан и ми казват улиците, но не знам къде да ги търся, за да им намеря къде са къщите и да ги снимам. Ами ето, даже и това, с това сътрудничество, ще научат улиците и ще знае къде да посетите следващия път. Ще се фачат с позила, каса, лекаря, трите, приятели вожди. Cu plăcere. O să încercăm să... Dacă o să am un ghid bun pe aici, pe la dumneavoastră, o să încerc să merg. Ако имам един екскурзовод добър тук, надявам се, че ще се справи. Vă mulțumesc mult, domnule primar. Și dacă vreți, David, politic, la ce se întâmplă la scară mondială, cu toate acțiunile care se petrec în Ucraina și așa, eu zic că
o idee sau ce se întâmplă între... E o lecție pentru ceilalți. Chirnoi și Tudorac, între România și Bulgaria, este o lecție de învățat la nivel mondial, la nivel de scară largă, pentru că așa trebuie dezvoltată... Cum ar trebui făcută colaborarea? Cu colaborare, nu? Ceva tu că trebuie de bădi din uroc și drugite, които не трябва да ги разделят, а трябва да се обединяват. И мисля, че това на световно ниво има хората трябва да го научат това, че така трябва да се поддържат приятелските взаимоотношения. Не са крайна сметка, ние сме в една държава, Европейския съюз. Да, но и съм тем, антро цара шаста е цара европяна. Да. Помолцем, бескънко дата, домнули пример. Благодаря ви още.